225 са новите случаи на COVID-19 у нас, така общият брой на заразените достигна 19828. За последните 24 часа са направени 5047 ПСР теста. Най-много нови случаи има в София град 47, Благоевград град 31 и Бургас 24. 782 от заболелите са настанени в болници. 36 от пациентите са в интензивни отделения. Общият брой на активните случаи в страната е 4273. Излекуваните са 119 за денонощието или общо 14132-ма от началото на пандемията у нас. Четири души са починали за последните 24 часа или общо 789 жертви на COVID-19 в България до момента.